Старт за Люси Пенева с автомобил 407. Люси, спокойно, бавно, слабо, не бързаме, банкета е чак в 9 часа до вечера. Един бутър тонус, аз го видях. И Ян също. Един. Един съборен или бутнат? Бутнат с смигач. Добре. Значи не е умрял, напълно просто е в шок. Ето така се паркира в центъра на София. Спирате един господин да застане пред вас и той да ви напътства. Наляво, надясно. Дай! Той е като котка с 9 живота. Да, стоп, спри, уби го. Край, уби го, да, добре. Аплодисменти за госпожицата с номер 9. Скъпи дами и господа, това беше последният наш участник в змейско и майсторско шофиране.